Минало време, известно също като просто минало време, се използва в немския език основно в писмената реч, особено в литературни текстове, доклади и разкази. Описва завършени действия в миналото. Образуване на минало време. Правилни глаголи. При правилните глаголи миналото време се образува чрез добавяне на окончанията. Те. Тест. Те. Ten. Тит. Ten. Към корена на глагола. Ето пример с глагола. Machen. Правя. Ich machte. Аз правих. Du machtest. Ти прави. Sie es machte. Той наклонена черта, тя наклонена черта то прави. Wir machten. Ние правихме. Ihr machtet. Вие правихте. Sie machten. Те наклонена черта вие правиха, наклонена черта правихте. Неправилни глаголи. Неправилните глаголи често променят гласната в корена и имат специални окончания. Ето пример с глагола. Gehen. Отивам. Ich ging. Аз отидох. Du gingst. Ти отиде. Sie es ging. Той наклонена черта, тя наклонена чертато отиде. Wir gingen. Ние отидохме. Ihr gingt. Вие отидохте. Sie gingen. Те наклонена черта вие отидоха, наклонена черта отидохте. Употреба на минало време. Миналото време се използва основно в писмената реч, например в романи, вестникарски статии и доклади. В разговорната реч се използва по-рядко, тук по-често се използва перфект. Примери. Правилен глагол. Machte seine Hausaufgaben. Той направи домашните си. Неправилен глагол. Sie ging gestern ins Kino. Тя отиде на кино вчера.